The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Момичета, вие в какво бихте участвали? В страшен филм, комедиен или романтичен? Твоя. Моя филм? Кой от всичките? Кървава луна. Кървава луна? Мале, ще го гледаш ли? Да. 5 октомври? Да. 10 часа? Да. И след това всяка събота от 10 часа? Да. Брех. Добре, какво мислиш, че ще се случи в този сериал? Ами, ще има обрати според мен. Ти помниш ли как завършват предишен сезон? Не. Ами да си припомниш? Ще ги гледам, ще ги гледам. Ами трябва да го гледаш да си припомниш. Добре, ами ти в какъв филм би участвала? В комедиен, примерно. Комедиен? Да. Гледаш ли страшни филми? Не. Викаш, не е твоето. А ти? Комедията. А вие вярвате ли в някакви такива свръхестествени неща? Призраци? Да. Ми, по принцип, но не, ама аз лично с приятелите ми съм призовала някакви неща. И какво се е случило? Ми, буквално, оня ден в нас си седа на лаптопа и изведнъж нищо се включи телевизора. А няма никой, аз бях сама. Мале, ами ти? Не вярваш, май? Аз нямам, но също съм спитвала да призабавам дух и не се е получавало, не знам. Аз вярвам в духове, защото онзи ден, както си седа, прозорец е открехнат и изведнъж се отваря целия, а нямаше абсолютно никакво течение. Същото и с вратите. Тън-тън-тън! Добре, и сега, слушайте, ситуацията е следната. Значи, вървиме ние четиримата в гората и трябва да изиграме, че зад нас има нещо, което ни преследва. Обръщаме се и трябва супер изплашена физиономия към камерата да направим. Готови ли сме? Давай, вървиме в гората. Окей, едно, две, три. Защо обръщаш? И сега трябва да сте супер изплашени. Едно, две, три. Ма не е смешно, страшно! Докъде мислиш, че можеш да стигнеш в един страшен филм? Според мен тя ще умре втора или нещо подобно. Те, защо така? Тя жертва още от началото. Сладичка такава и те веднага ще те вземат. Ще се опитат да ме убият, нали? Да. Ти докъде си даваш? Е, не, аз между другото... Не, аз не мисля, че ще съм оцелялата, ама... Не мислиш, че си от Final Girls? Не, не мисля, че ще ми се получи, защото... Не, виж, винаги, във филмите винаги тези деца са много... Funny people, де са смешни, дето са някакви яки, винаги умират някакво първоначално, тъй че аз сигурно ще умра. Така, че... А тук що се нарече яка? Ами аз съм яка. Добре, окей, съгласни сме ти. Аз съм забавна. Забавна? Добре, ами ти докъде? Аз реално, може би бих оцеляла. До края? Аз съм убиеца, както казах. Или ти си убиеца? Да. Тя е умна. Тя е умна? Да. Че им правиш пъзели и загадки? Да. Представете си, че е 3:30 през нощта и сме в някаква страшна къща на хотел, да речем. И чуваме шум от мазето. Ще ходим ли да го проверим? Не. Взимам си багажа и чао. Абсолютно. Взимаш си багажа и чао. Повече няма тази къща, който иска да си живее, там аз се махам. Викаш... Не. Няма да го бъде. Твърде много сме гледали, че да ходим някъде. Да. Особено сам. Както казахме, сме умни и сме наясно с нещата. Въпросът на Еон. Току-що пристигна месечният въпрос на Еон, който е кой ви е любимият филм от поредицата на Хари Потър. Отговорите ви очакваме в Instagram профила на Viva.com. Аз вече имам предположения, но искам да чуя вашите. Your Voice. Your Voice. С Дени.